тази година на 1, 2 и 3 май всички православни християни честват Христовото Възкресение. Народът празнува Велик ден. Ден е празникът, с който християните честват Възкресението на Сина Божий, Исус Христос. Празнува се 3 дни. Първият ден е винаги в неделя. Вечерта в събота се отслужва тържествено богослужение. Точно в полунощ свещеникът изнася трисвещник от храма и всички присъстващи палят своите свещи. При биене на камбаните църковният служител обявява Възкресението с думите «Христос воскресе». След това се пее празничния тропар. Църквата определя Велик ден като празник на празниците, прославя прехода към вечността и отхвърлянето на оковите на земните грехове. На третия ден след кръсната си смърт, Исус възкръснал и се явил на своята майка, Света Богородица, а после и на Мария Магдалена. Денят на празника е определен от Първия Вселенски събор през 325 година. Който е благочестив, нека се наслади от това хубаво и светло тържество на преславното Христово Възкресение. Който е благоразумен раб и не скрива в земята дадените му от Бога таланти, нека влезе радостен в радостта на своя Господ. Здравейте, уважаеми зрители! Велик ден е! Христос Възкресе! Нека заедно да изживеем този светъл миг и заедно да празнуваме, спазвайки великденските традиции, завещани от предците ни. Останете да сме живи, да сме здрави! Днес вече споменах, че Велик ден е празникът на празниците. Затова, за забраната да се работи, може би е излишно да споменавам. На Велик ден не се работи нищо, нито селска, нито женска, нито мъжка работа.
С настъпването на неделното великденско утро започват народните веселия. Осветените в църквата хлябове, козунаци и боядисани яйца се отнасят по домовете. Реди се празничната трапеза и започва дългото посрещане на гости. Велик. В контекста на църковните традиции той е велик заради великото чудо на Исусовото възкресение. В мирогледа на народа ни празника отъждествява възкръсването на природата. Ето защо, натоварени с много символи за всички празнични храни и обреди на Великден. Всички обичаи, изпълнявани в трите празнични дни, са или гадателни, или пожелателни за осигуряване на здраве и добра реколта. Съществуват и ритуали за предпазване от природните стихии. За всичко това имам готовност да ви разкажа, но след ето тази песен. Обреди! В следващите минути ще разтълкуваме тяхната символика. Ще започна с най-веселия обичай –
подаряването на боядисани яйца и борбата с тях. Яйцето символизира началото. В него е закодиран живота. Може би за това той е в основата на великденската празнична обредност. Яйцата се боядисват на Велики четвъртък или на Велика събота, а се изписват на Разпети петък. С тях се извършват редица обредни практики за предпазване на хора, домашни птици и животни, на посеви от болести, урочасване или зли духове. Първото боядисано яйце се оставя пред домашната икона. На Велики четвъртък следващата година по вътрешността му се гадае за бъдещето на дома и стопаните. Типична великденска практика е залепването на черупките на червените яйца върху стените и под вратите на къщата и стопанските помещения. Това се прави отново за предпазване на дома от злото. Задължително спазван обичай от младоженците е разнасенето на червени яйца заедно с специално приготвените великденски хлябове на кумовете, на деверите, на шаферите, на родителите на невестата. С боядисаните яйца се провежда и най-интересния за децата ритуал – надпреварата за най-здраво яйце. Правилото тук е, чието яйце излезе с най-твърда черупка, неговият стопанин ще е най-здрав през годината. На Великден лазарките ходят в дома на своята кумица и поднасят в дар червени яйца и обреден хляб. След това тя ги освобождава от говеенето – обредно мълчание в знак на уважение. На втория ден на Великден, наричан в някои райони на страната разтурни или разметан понеделник, моми и ергени се събират на поляна извън селото. Подрежда се в две групи и търкалят червени яйца помежду си. Това се прави, за да има плодородие и да не пада градушка. Отново, за предпазване от гръм и мълни, на Гергьов ден се заравя червено яйце в нивата. Разболя се вида, вида на виден ден, на връх на велик ден. Разболя се вида, вида на виден ден, на връх на велик ден. Вида, майка дума, мале стара, мале, аж те
А сега имам да ви разкажа много любопитни неща и за обредните великденски хлябове. Първо, те имат много имена – яйченик, чупник, писан кравай, великденски кулак, великденска кукла, плетеница, вид-превид кравай, женско играло и други. Приготвят се на Велика събота. В дома честа да замеси хлябовете има стопанката. Преди замесването тя се измива и прооблича с нови или чисти дрехи. Великденският хляб се приготвя задължително от пшеничено брашно, нов квас и смазнина. Обредните хлябове са предназначени за празничната семейна трапеза, за кръстника, за лазарската кумица, за други близки. Хлябовете са разнообразни по форма и са с различни шарки. Характерният елемент от украсата им са яйцата, които се поставят върху хляба преди изпичането му. Великденският хляб не се реже. Той се разчупва на толкова парчета, колкото са хората на трапезата. Великден не бих си позволила да пропусна рубриката Народна загадка. Тя е шанс за вас, телевизионните зрители, да спечелите хубава музикална награда. Днес предстои да преминем през пълния регламент на рубриката. Първото, което ще направя, е да ви припомня загадката от април. Вижте какво ви питахме през четвъртия месец на годината. Кой от изброените 6 празника не е пролетен? А. Благовещение. Б. Светница. В. Лазаров ден. Г. Еньо ден. Д. Велик ден. Е. Гергьов ден. Верният отговор на априлската загадка е под точка Г. От показаните 6 празника единствено Еньов ден не е пролетен. Еньов ден е летен празник. Всички, които отговориха по този начин на загадката, сега имат шанс за награда. Тук пред мен, изписани на листчета са имената на зрителите, които през април се свързаха с нас и дадоха верен отговор.
Сега всичко зависи от късмета. По регламент трябва да има само един награден. За априлската загадка това е Ивелин Николов от град Монтана. Честито на Ивелин! А сега следва новата загадка. Вървят гъски. Една отпред три води, една отзад три кара и две по средата стъпват. Колко са гъските? Отговорите ви на въпроса за май очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Късмет! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Фолклорът. Живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Гран-при Златен Орфей, диплом Абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Празнуваме на Великден, но повод специално да почерпят имат имениците. Велико, велика, величка. Стягайте се! Редете трапезата с яйца, козунак, пролетни салати и печено агнешко и посрещайте гостите си. Ние ще ви осигурим хубавата музика. Завършвам с народните пожелания, отправени към вас, да сте живи и здрави, да сте червени като дядо Великден, да сте червени като великденско яйце, да сте здрави, бели и червени. Светла седмица, приятели! Сега ви оставям да празнувате. Ще се видим пак на Гергьов ден. До тогава!